Здравейте и добре дошли отново в Well Teens Gen Z Testimony. Днес ще говорим за психичното здраве, тема, която често е стигматизирана, но е толкова важна, особено за младите хора. Ще чуем и мислите на Миглена, която ще представлява гласа на Gen Z, за това защо дестигматизирането на психичните заболявания е от решаващо значение и как всички ние може да допринесем за по-открит разговор за психичното благополучие. Благодарим ви, че сте тук. Като начало, можете ли да ни кажете защо смятате, че психичното здраве е толкова критичен проблем за поколението Gen Z? Психичното здраве е основата на емоционалното благополучие. Нашето психично състояние влияе върху начина, по който ние мислим, чувстваме и се справяме с стреса. Важно е психичното здраве и благоденствие да се разглеждат в различен контекст през целия живот, защото това би било от полза както за отделните хора, така и за обществото. По този начин се борим с стигматизирането и дискриминацията. Благодаря. А кои според вас са най-големите пречки пред премахването на стигмата около психичното здраве? В днешно време дискусиите за физическото здраве са станали нещо обичайно, но когато става дума за проблемите с психичното здраве и търсенето на помощ е дълбоко вкоренено в общественото табу, което има, разбира се, далечни последици. А за финал, какъв съвет може да дадете на някой, който се бори за психичното си здраве, но не е сигурен как да помоли за помощ? Доброто физическо здраве поддържа психическото благосъстояние. Лошото психическо здраве може да доведе до физически заболявания и в частност хроничните физически състояния могат да увеличат риска от проблеми, свързани с психичното здраве. Доказано е, че редовната физическа дейност, както и балансираното хранене, имат позитивно въздействие върху психичното здраве. Благодарим ви, че споделихте толкова ценни прозрения. Ясно е, че психичното здраве е приоритет за Gen Z и се надяваме този разговор да насърчи и другите хора да говорят открито за техните проблеми. Това беше Well Teens Gen Z Testimony. Очаквайте ни скоро с още по-важни дискусии.